Ау! Готово ли? Идвам веднага. Здравейте, приятели! Добре дошли в стаята на GPlayBG. Тук можете да пробвате абсолютно всякаква периферия, която имате желание и интерес да си вземете. А целият декември месец, виждате тук съм започнал оборудването с HyperX периферия, целият декември месец ще мога да вземете абсолютно всичката периферия, която познавате на HyperX и да я пробвате тук. Аз лично съм избрал тази мишка Pulsefire Search, която мисля да пробвам. Мисля да сме на тази клавиатура с Origins, тъй като ме кефи много подсветката и Cloud 2-ката също е много приятна. Може да пробваме и нещо друго, но не забравяйте, че и вие самите може да дойдете тук. Знаете адреса, той ще ви излезне сега на екраните. Може да дойдете целият декември месец да пробвате нещо преди да сте си го закупили. Защото, както във всяко едно видео, което правим, когато правим ревюта и когато ви показваме различни продукти, ви споделяме, че всеки един човек е различен, всеки един човек са му удобни различни неща, всеки един човек чува и усеща нещата по различен начин и затова е хубаво, преди да си дадете немалко пари за една качествена и готина периферия, да дойдете и да пробвате. GPlayBG ви дава тази възможност в тази стая, а пък и освен, че ще пробвате супер яката периферия, която вие си изберете, ще мога да видите и този звяр тук, който направо не знам какво се случва в него. Така че, да, машини, месеца на HyperX, стаята на GPlayBG, очакваме ви да тестите най-големите лудници. Както ви казах, целият месец може да пробвате абсолютно всякаква периферия на HyperX. Виждате тук нещата, които са изложени, но ако сте гледали някое ревю и примерно нещо тук липсва, винаги може да дойдете и да поискате. Аз ви казах, че пробвам ето този Origins, на който тествах там в войната на клавиатурите. Много ме впечатли тази клавиатурка и ще седна малко да подсъкам с нея, но както казах, вие може да си изберете каквото искате от цялата периферия, абсолютно пълния набор и да го пробвате тук, в стаята на GPlayBG.